Здравейте, включвам се преди да излезна, за да споделя с вас моите два любими продукта, без които никъде не тръгвам. Това е гланца на Чонгън, пикантния гланц на допълнителен обем с африканска люта чушка. Страхотен е за неустоими и обемни и ефектни устни. Препоръчвам го с две ръце, наистина работи. Аз съм просто влюбена в него. И без парфюм, който никъде не излизам без него. Любимият ми парфюм 310. Връхна нотка жасмин, сърдечна нотка дървесни и базова нотка бялка и хидар. Уникален парфюм. Просто нямам думи да го опиша. Препоръчвам за хора, които обичат свежи аромати точно за лятото. Препоръчвам го с две ръце. Това са моите два любими продукта, без които аз никъде не излизам. Може да... За поръчки и повече информация може да свържете с мен на страницата ми Светът на ароматите във Фейсбук. Благодаря и хубаво.